Кога и как да грундираме? Здравейте, колеги! Аз съм Любомир Сораков и се занимавам с комплексни ремонти. Грундовете най-общо се делят на два типа. Това са дълбоко проникващ и бетон контакт. Казвам най-общо, защото всеки един от тях има подвидове. Ще започна с това, че обезпрашаването е особено важно. И следва да се обръща внимание все повече на него, колкото повече вървим към финала. Затова от тук нататък няма да го споменавам, следва да се подразбира, че има отношение към всеки един последващ етап. При полагане на турбозолна мазилка необходим ли е грунт? Първо, когато работим върху керамична тухла, тя е достатъчно грапава, за да се захване за нея материала и умокрянето е напълно достатъчно за работа. Разбира се, грунта не вреди. Когато работим върху силно попиващи основи като газобетон, вече грундирането играе много важна роля, тъй като силно попиващата основа бързо изпива влагата от материал и го кара да пресъхне много на ранен етап, преди да успее да се заздрави и да се захване. Друг момент, ако имаме една добре изидана равна стена с битонк, при стъргването на тази стена и обработката й с циментово лепило и мрежа, би могло да пропуснем етапа на измазването. И разбира се, това да вървим към финиша. При слабо попиващи основи като бетон и камък, вече нанасянето на бетон контакт е задължително, тъй като гладката основа ще накара мазилката да се свлича. Съществува и едно обширно мнение, че при вароциментова мазилка върху бетон не е необходимо грундиране. Това правило има много условности и за да не се впускам в подробности, бих посъветвал да се направи. При гипсокартон, общо взето всички производители съветват да се нанесе грундиращ слой преди работа последвала. Най-малкото, защото повърхностният слой е хартия, независимо как е обработен той. Друго, което остана, при конструктивни елементи от желязо, съветвам да се защитат от корозия преди мазилката. Това е особено важно при гипсовите мазилки, тъй като лесно корозират при проникване на влага в материала. До тук с мазилките следва етапа на шпакловането. Най-общо казано, ако работим с шпакловка, която е с идентичен състав с мазилката, може да пропуснем етапа на грундирането. За пример ще дам варова шпакловка върху вароциментова мазилка. Умокрянето на основата е напълно достатъчно, макар и не е обилно, а така реченото матово влажно. Много важна функция на стените е да останат дишащи и грунта не трябва да възпрепятства това тяхно свойство. Стигаме и до финалния етап на боядисването и тук отново грунта играе много важна роля. Най-добре е да се работи с грунт и боя от един производител. Недостатъчното разреждане на грунта може да причини един лъскав слой, върху който боята да се парзаля и да стане така наречения ефект на валяци. Също може да се случи и при преразреден грунт, при който основата не попива равномерно. Съществуват и бои, които не изискват грундиране, а първата ръка, разредена с вода, играе грундиращ слой и грундираща роля, но те по-скоро са изключение и не се предлагат на нашия пазар. Колегите от Англия и Франция, които са също и Германия, са се сблъсквали с този проблем, когато са търсили такава боя в нас. Тя просто не се предлага на нашия пазар. Как да нанасяме грунта машинно или с валяк? Този въпрос има много специфики и няма еднозначен отговор. Затова бих посъветвал, ако не се занимавате професионално с боядисване, да го направите с валяк, тъй като имате пълен контрол по време на работа. За тези, които са стигнали до тук, ще споделя един широко спектърен продукт и много интересен и полезен. Смятам, че всеки може да му намери приложение. Това е така наречената грундираща боя. Доста производители вече я предлагат на нашия пазар. Надявам се да съм бил полезен.
Успех, колеги, спорна работа!